Отутре маските пак са задължителни навън, но ще има изключения. Кога и къде може да сме без маска? Проектът за държавен бюджет за до година е готов. Как ще бъдат разпределени парите ни? Тази вечер на почетна церемония в Сорбоната Франция се прощава с учителя, който беше обезглавен от ислямист, защото показа карикатури в час. Учителят е оклеветен от ученичка, която дори не е присъствала на урока. Добър вечер, това е Посвети у нас. На фона на рекордно разпространение на коронавирус, Здравното министерство обяви мерки за превенция с заповед на министъра от тази вечер. И така, след по-малко от час, маските стават задължителни на открити обществени места, но само там, където не може да се спазва дистанция от метър и половина. Изключения ще има за децата до 6 години. Спортуващите на открито също може да са без маски. Също в заведенията режимът остава без маска. Изключение има и за водещите и гостуващите в телевизионни предавания. Само часове след като здравният министър обяви, че маските на открито стават задължителни, премиерът го поправи. Когато си върви сам по улицата, когато си кара колелото или когато е в парка, когато е на открито, когато няма струпване на хора, не е необходимо да носи маска. Ако иска, по негово желание, да го носи, но ние не го задължаваме. По-късно министърът поясни, че маски на открито ще има там, където няма дистанция. Ако слизате да се изхвърляте буклука и сте сам по пътя от входа на жилището, в което живеете, до кофата за буклук, няма да носите маска. Но ако чакате на една опашка пред хранителен магазин, където няма дистанция, там ще трябва да носите маска. Пазарът обаче реагира бързо. Маски нямаме в момента. А цените в други аптеки вече не бяха същите. Казаха ми, ето така, изберете си 3,75. В момента, в който бръкна в компютъра, вика изненада аптекарката. Не бе 4,75, а е 4,25. Вчера инфекционисти и епидемиолози се обединиха около въвеждането на маски на открито. На открито носенето на маски още повече увеличава безопасността при контакти с хората. Според математика Лъчезар Томов, в момента сме в ситуация на епидемичен взрив и е нужна радикална промяна на мерките. Ситуацията в момента изглежда неконтролируема. Такава мярка се слага последна, след като са изчерпани предишните мерки, свързани с друг режим на работа, друг режим на преподаване в училище, ограничаване на нощния живот. Ето ми е маската. Маската си я носа на автобуса, на такси се качвам, пак се слага маската. Румяна работи в ресторант. Готова е да спазва всички мерки, да носи маска където и кажат, стига да не загуби работното си място. Да не затварят нищо, за да може хората да работят. Защото няма да умират от този вирус, коронавирус, ами ще умират от глад. Според математическата прогноза на Лъчезар Томов, първите дни на ноември ще наближим 50 000 случая. Това ще има сериозен ефект върху здравната система и смъртността. Въпросът е, има ли полза от хора в интензивно, ако една сестра се грижи за 10 човек, вместо по 3 души на човек, както е нормалната здравна система. Ако всички носят маски на открито при струпване на хора, според здравния министър, вместо 1000 на ден, заразените ще бъдат с 300 по-малко. Днес регистрирахме най-много случаи от началото на епидемията. 1336. Скокът е с 30% спрямо вчера. И рекорден е и броят направени PCR тестове. 11500 за денонощие. В сравнение с вчерашния ден, процентът положителни проби обаче е два пъти по-малък, 11,6 при 23,2 на 100 вчера. И още мерки в опит за контрол на ситуацията. Здравното министерство планира да започне да налага санкции на болниците, ако върнат пациенти с коронавирус. В новините в 20 часа ви показахме случаи, които повдигат много въпроси. Здравният министър увери, че легла има, но по-големият проблем сега е медицинския персонал, защото сред тях също вече има много заразени и карантинирани, а работещите медици са на предела на силите си. В защита на пациентите обаче, Здравното министерство ще се опита да наложи всяка болница, независимо частна или държавна,
малка или голяма, да отдели поне 10% от капацитета си за прием на заразени. И се обсъждат текстове, които да бъдат внесени за промяна в закона за налагане на санкции на лечебни заведения, които отказват да лекуват болни с COVID, като започваме с финансова санкция и предвиждаме най-тежката санкция – прекратяване на договора с лечебното заведение по линия на финансиране от НЗОК до момента, в който това се предотврати. Ето и пример за това какво се случва в момента. 64-годишен мъж от Димитровград, който е и с пневмония, и с COVID-19, се лекува в дома си при наличието на свободни места за болни с коронавируса. Близките му твърдят, че му е отказан прием в болница. Мъжът е диагностициран с пневмония в понеделник. Вчера тестът му за коронавирус излиза положителен. Спазвайки процедурата, личният лекар подава сигнал на 112. Въпреки това, пациентът не е откаран в болница. Два пъти беше подаден сигнал на телефон 112, където се разбра, че има отказ от спешна помощ да бъде откарано лицето за лечение. Аргументи, които ние научаваме, че няма свободни легла. Места за болни има както в Хасковската болница, където от вчера са разкрити допълнителни 13 легла, така и в Димитровградската болница. Особено когато са жители на Димитровградска община, ние веднага ги приемаме. Болницата в Димитровград се лекува COVID само в случаите, докато когато Хасковската инфекциозност с допълнително разкритите легла са заети. Здравните власти в Хасково започнаха проверка по случая, за да се изясни кой е оставил болния в дома му, вместо да бъде настанен в здравно заведение. Ние ще направим проверка и дано да установим къде наистина се губи връзката. Междувременно за последното денонощие в Хасковска област има 18 нови случаи на заразени с коронавирус. PCR-тестът на президента Румен Радев, направен след кацането му вчера в София, е отрицателен и е потвърден от два независими лаборатории. Държавният глава вече не е под карантина. Премиерът Бойко Борисов разпореди на службите проверка по повод думите на Радев. Президентът вчера заяви, че случаят с прекратяването на визитата му в Естония е активно мероприятие на негови, цитирам, доброжелатели. Президентът няма COVID е потвърдил и новият му тест. Румен Радев написа във Фейсбук, че днешният му отрицателен PCR е вторият в рамките на два поредни дни и трети за седмица, както и че резултатът е потвърден в две независими лаборатории. Столичното РЗИ веднага свали карантината на държавния глава, а директорът му обясни, че са научили във вторник сутринта от военната здравна инспекция, че президентът е бил контактен. Ние разбрахме тогава от тях. Автоматично ние потърсихме и установихме, че той вече е извън България. Изчакахме го да се прибере. Връчихме предписанието на господин президента. Изпратихме го. Той проведе PCR тест, който е отрицателен. И с заповед от днешна дата, моя заповед е свален от карантина. На брифинг вчера здравният министър Костадин Ангелов съобщи обаче, че Румен Радев е бил уведомен още в неделя, когато е излязъл положителният тест на шефа на ВВС. Днес реагира и премиерът. Борисов е разпоредил на службите проверка по обвиненията на президента Радев, че прекратяването на визита му в Естония е активно мероприятие, на, цитирам, негови доброжелатели в кавички. Преди малко помолих колегите от ДАНС и ДАР да проверят кои са тези доброжелатели, в кавички, които искат да минират действията и на правителството, и на президентската институция, или какви са тези конспиративни теории и кой би вътре в България искал да попречи на нещо, което е толкова полезно за България. Така че, ако някой е подценил темата с карантината, ние ще имаме министър Ангелов след малко и по тази тема включване, не е наш проблем. Бойко Борисов обясни, че всичко, което България трябвало да направи по инициативата Три морета и домакинството на страната ни, както и за подготовката на президента за участието му във форума в Естония по темата, е направено. Затова и премиер не приема каквато и да е било критика, че не подкрепи инициатива, в която България инвестирала вече 20 милиона евро в инвестиционния фонд.
По-късно Дондуков 2 атакуваха с твърдението, че от самото начало Бойко Борисов се е разграничавал от идеята за създаването на инвестиционен фонд, а външното ни министерство изразило резерви, че страната ни може да бъде домакин на инициативата до година. На тези обвинения от Министерски съвет отговориха, че в нито едно свое публично изявление премиерът не е изразявал негативно отношение спрямо инициативата и неговата подкрепа винаги е била последователна. Външно министерство също реагира. Оттам казаха, че са предлагали отлагане на домакинството ни с една година заради парламентарните и президентските избори до година. И допълниха, въпреки че президентът Радев нарича законно избраното българско правителство мутри, то е готово да организира и проведе председателството на Три морета, чието лице ще бъде българският президент. Заразата в Европа има малък шанс коронавирусът да изчезне, така че хората ще трябва да живеят с него, смята британски учен от правителствената комисия за пандемията. Според британско проучване на по-голям риск от заразяване са изложени жените и хората с наднормено тегло и астма. В Чехия взимат още по-драстични мерки, правителството нареди повечето магазини и услуги да спрат да работят. Темпът на зараза в Чехия е най-висок в Европа. Маските на закрито и открито, когато не може да се спази дистанция от 2 метра, вече са задължителни. Спират работа повечето магазини и услуги, като фризьорство и козметика. Изключение се прави само за хранителни вериги и аптеки. Събирането на повече от 2 души е забранено, с изключение на семейство и колеги. Забраняват се несъществени контакти и придвижвания. Правителството взе още мерки предвид драматичното разрастване на пандемията. За жалост, мерките от последните седмици изглежда не работят. Имаме огромно нарастване на хоспитализираните пациенти, така че решихме да предприемем мерки, за което се извинявам на всички – предприемачи, граждани и служители. Ако не приложим тези мерки, здравната система ще колабира към 7-11 ноември, каза още премиерът Бабиш. В малко над 5-милионната Словакия регистрираха най-големия досега брой новозаразени за ден – 2202. Страната се готви за национално доброволно тестване през следващите 2 уикенда. В Унгария, където също има нарастване на инфекциите и смъртността, маските са задължителни в магазините, транспорта, кината, театрите, търговските обекти. Ресторантите и развлекателните заведения трябва да затварят в 11 вечерта. От полунощ тази вечер Ирландия се връща към пълната карантина за 6 седмици. Глобите стигат до 1000 евро. Заради вечерния час много френски градове, като Париж и Марсилия, се превърнаха в призрачни. Допълнителни департаменти ще трябва да въведат тази мярка, обяви правителството, което предлага да увеличи извънредното положение до 16 февруари. По този въпрос парламентът ще заседава извънредно в събота и неделя. Съединените щати възнамеряват да предоставят на България 2 изведени от експлоатация самолета F-16, след като получат одобрение от Конгреса на Съединените щати, съобщиха от посолството на Америка. Те ще предоставят самолетите по молба на българското правителство. Програмата за отбранителни артикули с отпаднала необходимост. Самолетите ще бъдат използвани от служители на българските военновъздушни сили като помощни средства за обучение и общо запознаване с техниката. Новината дойде на фона на посещението на помощник държавния секретар на Съединените щати по политико-военните въпроси Кларк Купър в авиобази у нас. Министерството на финансите публикува проектобюджета на държавата за следващата година. Той ще разпределя под 40% от брутния вътрешен продукт на страната. Приходите ще бъдат по-малко от заложените разходи. Така бюджетът ще бъде с очакван дефицит от 5% и ниво на държавния дълг спрямо брутния вътрешен продукт 25,6%. Очаквано, минималната работна заплата от 1 януари ще достигне 650 лева и ще остане непроменена до 2023. 30% ще бъдат увеличени доходите на хората, работещи на първа линия в борбата с коронавируса, а с 10% на останалите заети в държавния сектор. Основните приоритети и тази година остават образованието, здравеопазването, социалната политика и отбраната. Тази вечер 2 протеста поискаха оставката на главния прокурор Иван Гешев. Първи излязоха от Правосъдие за всеки в 18 часа пред Съдебната палата в София. Сред исканията са реформи в прокуратурата и съдебната власт. Протестът завърши с шествие до сградата на Висшия съдебен съвет, където бяха запалени фенери, а посланието беше, че има светлина и тя ще събори всички зависимости. За 105-ти ден на площад Независимост излязоха и протестиращите, които настояват за оставка на правителството, промени в Конституцията и въвеждане на електронно гласуване.
И тази вечер демонстрантите шестваха до Орлов мост, където кръстовището беше блокирано за кратко. Здравейте, свободни българи! Съпредседателят на Демократична България Христо Иванов заяви, че удълбочаването на плавателния канал през Варненското езеро се прави заради пристанището на почетния председател на ДПС Ахмед Доган. Според него, държавата дава милиони лева в полза на частния порт, вместо да развива дейността на пристанище Варна. Иванов подчерта, че наносите, които се вадят от дъното на езерото, са токсични и не трябвало да се депонират в депо на Албанка без оценка на въздействие върху околната среда. Христо Иванов допълни, че депото е затворено преди 11 години заради изчерпан капацитет. И тук е злоупотребата, за която ние днес сме тук. Сме дошли тук, за да обявим, че сезираме Министерството на околната среда и водите с искане да провери как точно е взето решението да бъде открито отново това депо и да почне да бъде използвано. Развитие в драмата с заложници, която се разиграва часове наред в банков клон в грузинския град Зугдиди. Както се разбра по-рано, неизвестният въоръжен похитител поиска да получи 500 000 долара. По информация на грузински телевизионен канал, повечето хора вече са освободени. Мъжът се кани да излезе от сградата заедно с последните трима заложници и се отправя към място, където се очаква да кацне вертолет. Според заложник, който се е свързал с телевизията, представител на униформените е занесъл исканите пари. До момента обаче няма официално съобщение на полицията за това. А във Франция изпратиха 7 души на съд за убийството на учителя, който беше обезглавен, защото показал карикатури на пророка Мохамед в час, посветен на свободата на словото. Тази вечер паметта на Семуел Пати беше почетена на церемония в двора на Сорбоната със слова, посветени на делото на учителите. Френският президент Емануел Макрон награди посмъртно жертвата с най-високото държавно отличие – орден на почетния легион. Макрон говори за личността на Пати и увери, че във Франция няма да се откажат от карикатурите и ще продължат да преподават. Чуйте част от думите му. Самуел Пати беше убит, защото въплащаваше републиката, която всеки ден се възражда в класните стаи. Свободата, която се предава и се увековечава в училище. Самуел Пати беше убит, защото ислямистите искат нашето бъдеще и знаят, че със спокойни герои като него никога няма да го имат. В петък Самуел Пати стана лицето на републиката, на нашата воля да разбием терористите, да намалим ислямистите, да живеем като общност от свободни граждани в нашата страна. Той стана лицето на нашата решимост да разбираме, да учим, да продължим да преподаваме и да бъдем свободни. Две седмици преди американските президентски избори в Съединените щати се разигра нов съдебен скандал. Американското правителство обвини технологичния гигант Google в монопол. Това е най-големият антимонополен процес от десетилетия. Как се очаква да се развие? Вижте от Биляна Бонева. Американското правителство се изправи срещу компанията, която се превърна в символ на интернет. Продължение на година Правосъдното министерство събирало доказателства. Резултатът от проверката е, че Google има почти 90% от всички заявки за търсене в Съединените щати и почти 95% от търсенията в мобилните устройства. Според американските власти, технологичният гигант нарушава законите за конкуренция с цел монопол върху търсенето в интернет и онлайн рекламата. От Google нарекоха съдебния иск опорочен. Компанията е категорична, че не задължава потребителите на интернет да използват услугите й. Със сигурност Google ще настоява, че имат най-добрата търсачка. И всеки знае това. Тогава защо наказваш някой, който се е наложил успешно на конкурентния пазар? Най-вероятният сценарий от съдебната битка е Google да се разпадне или принудително да бъде разделена. Краят не е толкова близък. Ще отнеме години. Поне 5. До сега действията на американското правителство срещу технологични компании бяха на ниво доклади и изслушвания в Конгреса. Определено е голям удар на Правосъдното министерство. Стъпката срещу антитръстовия фронт е огромна. Съдебният иск срещу Google е първи от 98-ма, когато Microsoft беше съдена за антиконкурентни практики. Тогава, благодарение на съдебно споразумение, компанията остана непокътната.
Разделяме се с добра новина. В близките дни ни очаква затопляне. Подробностите след малко в прогнозата за времето. Гледайте и спорта с Нора Шопова. Утре Лудогорец и ЦСКА играят за Европа. Спокойна нощ.